И здравейте хора! Днес сме в Бъдър PvP с PixBG и с Магето, в който играят CS. После аз ще вляза да играеш. Добре. Аре кажи здравей, бе, Пикси. Мукър. Не, бегай! О, меч. Цеха. Аре дай го бе. Не видях енчант. Аре да, днес ще играем Дам лука да ми го видиш. някакъв щупен. О, бътяк е меч. Аз бъл меч. Чърни го. На ларп съм. На ларп енд. Но са идвам. Ела хубаво. И да, днес ще таковаме за хакери. Да търсим хакери. Сергей, бе. Кажи беги, бой, как ми, значи, ние го нападаме, значи аз си изяждам Intelligent Darkin. Него. И значи той стои зад нас и ни трепе. Да, бе. Търчи напреде и ни удря. Как е хакера? И удря Марти с Protection, тройка Fire Protection водичка. Аз съм Protection 4 и мен. С бъдър броня ли бях? Да, с бъдър броня. Да, аз съм бъдър. Скоро и Марти ще стане бъдър. Няма да пращаме смс. Не ми се праща. Значи тук на Яхом. А да, между другото, мерси ще ме подсети, това не е холма. Сега тук оправяме с бедро. Protection тройка на гръбник. Поздравям ти го. Аз ти го дадох. Имам 3-2 такъв обсидиан. Искаш да направиш обсидиан по цялото. Ами да, ние това правим в момента. Аз това правя в момента. Сега ще правя тавана. Ма нямам достатъчно обсидиан. Аз имам още 38. Ми ела. Бе, мога да се кача. Чай си взема кирката. Много честно. Efficiency. Ма ти не можеш да чупиш, ти не си в екшена. Добре. Арт бъде, бе. Ма не мога, трябва да звънна един мой приятел, защото негов е в екшена. Не. Няма как. Значи тъпа мистер Панда. Оп. Тъпа мистер Панда 2000. Мистер Панда ми прием. Ей. Браво. Дай обсидиан. Добре, само бита на мистер Кило. Малко. До някакъв мистер Кило и да го прибием. Да, той ако си е в холма, ще ни убие. С някаква най-слабата боли. Ей, Ама я го за тебе. инвиз, напиши инвиз. Да, бе, това прави. Има меч шарпне с бойка. Ема той може да си е в холма, там да има клейм и да има рез. И да ни убие. Ние там не може да го бием. Що се пробваш да ме убиеш? Резултава. Защото съм си в холма. Пази се да е. Падай, бе. Аз мога да те бия. Ама, стига. Добре. Още трябва да пиша ехо. Върни. Шу. Трябва падна. Като третия серак. Аре, бе, могез да ти две. Виж седам само в бил. Махай, някакво. Какъв? За пича? Заключихте. Колко е дърпен, имаш? Малко. Само 2 стека. Виж ме, Стефчо, виж за тебе. Расти. Направи пошънки. Още 2 пери. Опа. Е. Добре, така. Дай още 2 пошънки. Какви 2 пошънки? Я направи пошънки. Какво искаш да ти направя? Ти нямаш материали. Да бе, да. Само малко. Покажи ми ги къде са. Ми имам такива. Глас ботълки. Те нямам. Знам. Аре, да ходим на PvP, че ми се ходи. Аре, ма, аз трябва да си понасет. Аре, ама... Дай Fire Aspect меч. За малко. Ще взема някакъв шибан меч от нашата. Виж какъв меч имам, бе. Добре, сега си оставям работите в Ето чест. В кой? Ето. Окей. Как ти му работите, гледай. Добре, и отиваме на... Може да ги ползваш и ти. Добре, One Hour Pent. Добре, само си взема...
Аре, шиване храна. И да, там само БГ Бой и още някакъв, там се цепат. Да скочи ли на БГ Бой? Не, той е фул. Ама един диамантен умря. Скачай. Аз ще му виждам на БГ Бой. И Nexon BG Invis. Не, те са тим. В Елана спауна, тук има гатимелето. Те ще ни килнат. Нека БГ няма никакви помощники. Какво е това? Може да го прецукаме, фулка и няма... Ама БГ Бой има. Нексон! Дарки! Да бе. Да, с фул мече. Иначе няма да скачаме. Скачаме, ако ще да си хачи. О, някакъв тук ще падне. Май ще скачам. Къде си? Да пъсе. Някакъв скочи! Аре, скачаме, скачи, аз с теб. Трима са. О, сори. Ударихте. Един пукна, аз умирам. Аз се хилнах. Беше побед. Аре, преби го това, преби го. Абе стигаме на 2 сърца, съм без Стевчо! Някакъв... Кой ни уби? И тебе ли те убиха? Да, Да бе. някакъв болт. Оле. Аре, вземай работи, тук има да ги пребием. Аре тук той е на малко. Той е на 2 сърца! Отивай в холма, бързо! Аз съм в холма, де съм. Добре, и на мен вземи и се телепортни бързо. Къде си? Телепортни се. Аре, бързо. Тъпо ес. Опа! Ето ме, ебо ме! Аре, скачай там. Ще ми дадеш ли броня? Но диамантен, хакер е. Бихме. И мене. Той е скила рана, бе. Направо може да имам прочетни след да ги прочетам. Да, единия хакер е Анди някакъв си там. Марто, колко време ти е клипове? Клипа ми е 7 минути. И няма да се приключва. Добре. Ама трябва Get of the West да направим яко PvP. Пиши спаун. Да е кюнен. Аз влизам от... Окей, ела на спауна. Тръгни напред като те спауне и после наляво. На здраве. Много. Видя ли го това? Ти каша 6 и викам. Не си играе бъде... Добре, влезни да ми помогнеш само да ги пребием. Анди БГ е хак. Само на 3 сърца ще ме убие. Анди БГ е хак. Откъде пък го разбираш? Анди е хак. Добре, аз отивам да го пребия. Анди сниман си. И да, той е сниман. Хакер. И да, It's Captain Hero. Да знаеш, той е хак. Като някакъв си бати сигурно му уби. Виждаш ли? Виждаш ли? Ето го, гледай го. Видяхте ли го? Даже сега ще направя скриншот. И ще го пратя на It's Captain Hero на скайпа. It's Captain Hero. Пращам ти клипа и картината на... И ще направя скриншот на този. Ето го там. И да, сега ще видите скриншота. Ето го. Той се спауна на нещастника. Ето има диамантен. Който скочи. Това бях казал, че скочва. Ще ходим на F5. Ето тук е пробвам с хакер. Аре, в някой друг сървър. Мен тук ми си играе. О, тук има някакви бе. Бейкте ле. И да, това ще от клипа. Гледайте ми краката. И да, това ще от клипа. Не, чакай, че пара тук ли го тия. И това ще от клипа. Абонирайте се, лайквайте и всякакви такива. Чао.